Душата ти не е сергия, на която всеки гладен може да си напазарува. Да избере и да претегли колко иска. Да избере друга сергия, в случай, че твоята вече не е отрупана с най-хубавото, най-прясното, най-примамливото. Душата ти е място, на което не допускаш търговия. Душата ти не се продава. Душата ти е за обичане. Не е сезонно, а целогодишно. Прочетох ви още едно стихотворение на Мира Тошева. Чудесен автор, прекрасен, много емоционален.